къде у нас се обучават коне в трудната дисциплина издръжливост, която изисква животните да бъдат най-близо до естествената си среда. Какви са особеностите при грижите за тях и защо обучението не е масово, разказва Жанина Иванова пред Валентина Спасова. България, не знам, като цяло за бизнес. Няма традиции или какво? Може би всичко е скъпо. България коневътството е повече насочено към големите бази, които са, нали, край големите градове и основно дисциплините прескачане на препятствия и обеска. Там конете са изключително скъпи и поддържането им е много по-скъпо и реализирането им за добри резултати изисква много по-добра база, добри тренировъчни плацове, настилки. Докато при нас за ендюранса, както ви казах, е много по-близко до природата и дори колкото по-близко се държат конете, толкова по-добри резултати. Как се обучава един кон за тази дисциплина издържливо, защото тя е много специфична, разбираме, трудна? Да, тя колкото е специфична, толкова е най-близо до природата, особено на арабския кон. Т.е. те не са претенциозни за отглеждането си и колкото по-естествен вид се отглеждат, толкова по-добре за тях и по-добри резултати биха имали. И това реално дори прави достигането поне до зрялост за започване на състезания лесно и не скъпо отглеждане. Тоест, от конче, от майка бременна, нали, с конче, се изисква пасище и добра храна и режим. Това е най-важното.